аз съм ентусиаст на две колела. Дена. Мерси, успех! Слизаме от връх Дупевице към Драгичево. Или Драгичево, или каквото е там. Плаче за трионче. Да вадиме. Ти имаш и мачете. Аз мисля, че не са тръгнали да оправяме пътищата, да си направим някъде. Не бе, аз мисля, че е съвсем такова, дет не мога се мина. Не. Просто път има ли за толкова удръжка. Интересни коловози. Тук е малко блатисто. Остана ли? За лепетка съм. Идвам, айде. Ела насам да не ни опръскат. Десен дай! Прав, много си крив. Така, давай. Изправи тия гуми, бе. А, така, няма повече, когато биваш прав. Много маса глина.
чакай, че тук е някакво страшно. Ако искаш се разминаме да мина от напред. Мали! Едно на два мучка. Какво беше? Стрижте за розка. Малко е подскокливо, но се мина. Тука, братче. Заебаем. Ето го бе, видях го. Останахме единствените навлеца. Други автомобили се не видят. Пристигнахте на дестинацията. Но продължавам. Чудари, видите нещо като маркучото. На който? На пътелото? Да. Къде? Близо до предна дясна. Предна дясна има клон в носача, не е маркуч. Може и клон да е, да. Добре, благодаря. Ето и село. О, диканин вода.